С разработка по проекта ще се обнови Център за административно обслужване град Николаево, Народно читалище Климент Охридски Стара Загора и Общинска сграда за младежки и спортни дейности Казанлък. По мярка подобряване на социалната инфраструктура ще се финансират обекти на община Мъглиж, здравна служба и обект на община Черпан, целодневна детска градина Калина Малина. Общата стойност на одобрените за финансиране пет проекта в област Стара Загора е 965 852 лева, като от проект Красива България ще се финансират дейности за 393 574 лева.